Русе, 1 януари 1881 година. Нашата програма. Един малък кръг от единомишленици, принадлежащи към Народната партия, решихме и почнахме да издаваме вестник, на който названието дадохме Работник. Работник. Това недно, убито, презряно и преследвано същество в днешния век, избрахме за име, което ще носи нашият вестник. Причината, гдето се избира това, а не друго име, е тая, защото сме убедени, че днешната цивилизация и днешното богатство се дължат на неуморимите мишци на работника. Русе, 6 февруари 1881 година. България не е още свободна както трябва, защото тя се освободи само от турците, а не и от техните ортаци чорбаджиите. Русе, 17 април 1881 година. Народът, страдалческият той е народ, който през пълните 500 години добре е запомнил своите зломишленици, не ще остави да вирее още тая къклица между чистата народна пшеница, тая жива рана на здравото българско тяло, тая сган, що се нарича чорбаджи, защото е сигурен, че ако ги остави, то ще се повърне пак турското време, времето на чорбаджилъка и на тиранството. И тъй да воскреснет Бог и разточат се врази Его. Христос воскресе. Пловдив, 28 ноември, 82. Колчо, пиша записките, но като нямаме слугиня, сутринта и вечер съм длъжен да ходя на пазар. А както знаеш и ти, от по-напред мислех да пиша в записките само онова, що съм видял, но сега измених планът, т.е. трябва да се пише за всичко. На Перущица ходихме миналата неделя с Сия, откъдето можах да събера доволно сведения. Също ми изпратиха и от Сливен сведения. Много мъчно се събират сведенията, защото когото питаш, все за себе си иска да говори. 8 януари 1883, Пловдив. Тихчо, получихме писмото заедно с записките на Христо Големият и книгата Самопоробването. Аз имам вече сведения от Тракия почти от всякъде. Остава само Батак. От Заимова имаме едни други записки. За Видин Филипов твърде малко може да ми помогне. Тогава ще трябва да пише нещо и за дядо Николовото въстание. Но трябва да има човек пари да обиколи всичко. За Шопското въстание има писано на френски, дето е ходил нарочно човек. Защо ще ми изпращаш 10 Наполеона? Вие какво ще ядете? Пловдив, 23 февруари, 83. Колео, кажи, че аз съм вече здрав. Сия е здрава. Моята болест излезе тиф. Иска ми се да оставя Пловдив и да отида по провинцията, но едно ме бърка, а именно, че ако съм в Пловдив, ще мога да напиша своята книга Записките по-добре. Пловдив, 22 януари, 1884 година. Предисловие към записки по българските въстания. Всеки народ има своето минало, което се изучава старателно от потомството. Ние имаме герои, наша народна гордост, като Любен Каравелов, Левски, Хаджи Димитър, Караджата, Ботев, Бенковски, Волов, Каблешков и други много, но на малцина са те известни. На малко от тях се знае къде почива свещеният прах. Нищо не е направено, за да се увековечи тяхната памет, когато отечеството им, за което са станали жертва, свободно е днес. Лаская се да вярвам, че ще дам повод, чрез настоящата си книга, на мнозина наши дейци по последните ни движения, да напишат онова, което знаят, защото само по този начин ще можем да пролеем свет на много забравени събития. Най-после към вас, братя, просте сиромаси, се обръщам. За вас съм се трудил да напиша настоящата книга, за да ви покажа, че най-горещите борци и защитници на нашето отечество не са били горделиви богаташи и надути учени, но прости и неучени ваши братя, които не са знаели повече от вас.